новия свят вече изискваше тотално различен инструмент. Как става това? Единствено с изкуствен интелект. Може ли според теб изкуственият интелект да развие съзнание и емоции? Възможно ли е това? Чисто технологически. Това се говори, че следващия интерфейс за работа е глас, не е текст. Изкуственият интелект може да говори с емоция и може да разбира емоция. Информацията все пак остава най-важната дори в средата с изкуствен интелект, който... Защо Тесла е една от най-скъпите компании? Защото те имат данните. Да. Всичките тези камери, дето снимат постоянно. Нали? Това, че ти като юзър не виждаш какво се случва, нищо не означава. Те могат да си снимат. Кои процеси може да замени в недвижимите имоти изкуственият интелект? Целта на Рея е да е максимално добра и полезна с всички. Без значение какво искат и какво говорят. Ако няма отговор на някой въпрос, Рея може да пренасочи към правилния брокер и евентуално да се получи отговора. Рея нарочно е направена да има процент, в който тя решава какво да каже. Рея само на български ли може да говори? Това е много интересен въпрос, защото е малко технически. По принцип има мултиезичност. А добре, за в бъдеще Рея, освен асистент, може ли да стане и брокер? Вече изоставаш. Това не ще стане. Ще дойде робот след 10 години. Вече се случва това.